Каква е вашата дългосрочна визия за отношенията на България с Европейския съюз? Ние винаги сме казвали, че отношенията на България с Европейския съюз трябва да бъдат предоговорени. И това, между другото, не е само наша позиция. По същия начин разсъждават и всички наши партньори и съюзници от Европа на суверенните нации, защото Европейският съюз е замислен като икономическа организация и като свободно пространство за движение на хора, стоки и капитали. А в момента се превръща с един процес на пълзяща федерализация в една свръхдържава, в Европейски Съединени щати, което не само ние в България, надявам се не само ние от Възраждане, но и нашите партньори и съюзници от другите европейски политически партии, включително и най-голямата европейска политическа партия Коалиция за Германия, не искат. Така че Европейският съюз трябва да бъде задължително реформиран, защото иначе заплахата пред него да се разпадне и разпадът му ще бъде наистина ужасен, защото ние вече веднъж преживяхме такъв разпад. Нали помните всички 1990 година е разпада на Съвета за икономическа взаимопомощ. Това означаваше разпад на икономически структури, на връзки, които бяха изграждани в продължение на десетилетия. Никой не иска това. Но ние искаме само и единствено уважение на собствения ни суверенитет. В момента Европейският съюз подкопава суверенитета не само на България, но на всяка една друга държава. И много пъти сме го заявявали. Няма ден, в който парламентът да не гласува нещо, което Европейската комисия да не ни е наложила. Също така вече след като влязохме в еврозоната, макар и на сила и с фалшифицирани данни, на практика вече изпълняваме чужди решения, вземани в Франкфурт от Европейска централна банка и това до голяма степен обезсмисля институциите Народно събрание, Министерски съвет, включително и прокуратура, дори ако щете. На практика излиза така, че основните три стълба, на които се крепи българската държавност, изпълнителната, законодателната и съдебната власт, са изчерпани от съдържание. Така че, ако искаме България да продължи като държава, сме длъжни да предоговорим условията за членство. И в продължение на това, което току-що казахте, как партия Възраждане разбира понятието национален суверенитет в рамките на Европейския съюз? Той има много съюзи в света, не само, разбира се, в Европа. В Европа, между другото, има и втори Европейски съюз, който обаче до голяма степен остава скрит, защото пропагандата ни иска да се знае, че всъщност най-богатите държави в Европа не са в Европейския съюз. Това са Швейцария, Лихтенщайн, Норвегия и Исландия, които не само, че не са в Европейския съюз, а са отказвали многократно или неколкократно членство. Норвегия 2 пъти отказва с референдум влизането си в Европейския съюз, като втория път отговорът на хората, които са против членството на държавата в Европейския съюз е увеличен в сравнение с първия. Европейският съюз не е единствената форма на организация, в която може да се защитава някакво икономическо сътрудничество. Ако този в момента формат на Европейския съюз продължи по същия начин и започне дори да се втвърдява и да става все по-федерален, все по-наддържавен, на практика ние нямаме място в една такава организация. Напротив, смятам, че нашето място е в по-меки икономически и търговски структури, като Европейската асоциация за свободна търговия, в която току-що ви обясних, че членуват най-богати държави в Европа. Това са, пак още веднъж ви повторя, Швейцария, Лихтенщайн, Норвегия и Исландия. Така че ако трябва в един момент да се избира до някаква степен, това е мястото. Защото там имаш икономически взаимоотношения, имаш свободно движение на хора, стоки и капитали, но нямаш общи политически институции, нямаш обща външна политика, нямаш директиви, които да те задължават да приемаш промени в собственото си законодателство, така както те карат от Брюксел. Което на практика още веднъж ще повторя обезсмисля националните институции. Как бихте отговорили вие като председател на Възраждане, като Възраждане като партия, която е част от Европейския парламент, на критиците, които смятат, че вашата политика на Възраждане биха направили, попречили и повлияли негативно на България в Европейския съюз? Вие в момента се намирате на събитие водено в Българин. Да, така е. И вие видяхте сами уважението, което нашата политическа организация е извоювала тук сред своите партньори. И вие сами виждате, че ние от Възраждане направихме нещо, което никой друга политическа партия не е правила. Всъщност няма по-проевропейска партия в България от Възраждане. Ние направихме исторически пробив, ние създадохме собствена политическа партия, начело беше избран председател, който е българин, той откри и закри сегашното събитие. Той е автор на декларацията, която беше подписана от всички станали членове на Европа на суверенните нации. На практика ние направихме нещо, което никога до сега не е правило, която да бъде българска политическа организация. Затова ме изключително смешно, когато чуя подобни критики, защото те идват от хора, които идват в Брюксел наведени. Идват с менталитета на сервитьори и на обслужващ персонал. Докато вие виждате, че ние идваме не просто сме посрещани като равни от големите.
Ние имаме уважението на най-големи. И факта, че Станислав Стоянов вече близо 2 години е председател на Европа на суверенните нации, мисля, че е достатъчно показателно. Нашите критици в най-добрия случай успяха да достигнат заместник председател на партия. В най-добрия случай. Ние не просто успяхме да завърнем този пост. Ние създадахме собствена партия. Така че смятам тези критики, меко казано, за безпочвени. По-скоро те са част от клишетата, от пропагандата, която се опитва да изгради един образ на възраждане, но обикновено клишетата и пропагандата се разбиват много бързо в прекия сблъсък с действителността. И последен въпрос към вас. Ако вие лично имахте тази възможност да промените едно нещо в начина, по който функционира Европейския съюз, какво би било то и защо? Бих закрил Европейската комисия категорично. Защото Европейската комисия не е избирана от никого, освен от Европейския парламент, но той самият Европейски парламент до голяма степен страда от липса на достатъчно голяма представителност, така че за мен Европейската комисия е излишна институция, защото на практика тя се опитва да играе ролята на правителство. Европа не е държава и няма нужда от правителство. Благодарим за това интервю. Благодаря.